Зилката, бе, бай Георги. Падна. Трябва да измажеш къщата. Падна, началство, измажеш. падна. Пенсията малка. Немам пари за нова мазилка. Откъде нова мазилка? Няма нова мазилка, нема. Ами тогава, Гинче, щом нема мазилка, пиши за бай Георги. Една голяма турба мазилка от Европейската комисия. Нали, а? Е, така стават нещата при нас, бай Георги. Е така. Пък после ще почерпиш. Е, сега, като дойде Коледа, като заколиш прасето, ще да поканиш на софрата и ние да облажим. Нема да стане, кмете. Що? Нема прасета. Как не е прасета, бе? Нали гледаш прасета? Измреха. Нема с какво да ги храним. Пенсията малка, кмете. Нема пари за прасе. Тая година ще ядем боб. Прасе нема. Бе, как прасе няма? Я моля се. Я какво ми прикажете, Гинче? Виж сега как стават нещата. Драскай тая мазилка, пиши едно голямо прасе за бай Георги от Европейската комисия. Нали? Окей. Ето бе. Ей! Да ти дойде сърце на място и на тебе, бе. Виж ко, няма се притесняваш. Европейската комисия помага на всички за всичко. Важното е човек да е здрав. А ти си здрав? Здрав. А, така. Здрав съм. Браво! И бабата я уважаваш, значи, и тя ще да е доволна, защото без тази работа не може оная работа. А, така. Е-хей! Умрела работа. Началство. Кое? П***а ми не става. Не мога да го намерим. Ич го нема. Горкия. Как така го няма, бе? Ко приказваш тук, се излагаме пред хората? Не може да го няма. Я, Гинче, драскай те с простоти, мазилки и прасета, пиши. За бай Георги, преди Коледа, от Европейската комисия, един голем п***.